Здравейте, приятели! Днешната наша среща и коментара ще бъде посветен на актуалната тема, която е вече месеци наред. Става дума Украйна, войната в Украйна. За какво става дума? Украинският пъзъл като геостратегия на Атлантическия геополитически полюс. Тук ще се опитам да влеза малко по-навътре в събитията, които наблюдаваме и да излеземе от тези медийни коментари, които общо взето много често имат пропаганден оттенък и сърфират по повърхността, а не влизат в същината на проблемите. И така, последните движения около преговорите за мир между Руската федерация и САЩ превъзбудиха духовете на така наречената партия на договорняка в Руската федерация. Знаете, че в Руската федерация има една партия на договорняка. Това са хората, които крадяха спокойно от държавните пари в Руската федерация, строяха си вили, купуваха имения, голф клубове на Запад и в общи линии живееха много добре, разбира се, за сметка на народа. Една част от тези хора продължават да бъдат в най-близкото обкръжение на Владимир Путин и те също искрено се надяват, че ще се върнат у тези стари времена. Общността на руските корупционери и търгаши започна да мечтае вече за епохата на Елцин, която според тях се появява на хоризонта. Но техните мечти нямат нищо общо с реалността. Евроатлантическият геополитически полюс е взел за подготовка на война. Всичко, което се случва днес, е планирана във времето многофакторна и хибридна операция. В новата американска стратегия за национална сигурност Русия е представена като държава, с която ще се води стратегически диалог за сигурност не само в Европа, но и в света и така нататък. Но излезе един много интересен руски колаж. Аз го сложих и в моя Телеграм канал. Там, Доналд Тръмп говори, че вече сме приятели с Русия и отстрани има така един надпис "За сега" с големи букви. Трябва да ви кажа, че американците са царе на блъфовете. Винаги в такива моменти си спомням това, което беше казал преди години Хенри Кисинджер. Той беше казал така: нашата сила се състои в това, че когато ние правим нещо, никой не разбира какво правим. А когато останалите разберат какво правим ние вече правим нещо друго, което те пак не го разбират. И в общи линии трябва да кажа, че може би са абсолютно прави. Сега, формира се предвоенна диспозиция. Под прикритието на външно хаотични събития се крият системно обмислени действия. Своят стратегически замисъл евроатлантическите концептуалисти се опитват да го представят като хаос, който царува на Запад, за да бъде приспано вниманието на руснаците и китайците. Така те си решават задачите по-лесно. Затова открито говорят Орбан и Сиарто, които са вътре в тази схема и виждат какво се случва реално. Като хора обаче от отбора на Тръмп, те ограничават разобличенията на Европа и крият, че САЩ са също в играта, но тяхната роля е да пускат димна завеса пред реалния геостратегически замисъл. А кой е той? Той е да бъде решен окончателно руският въпрос. Геостратезите са едни и същи както в Европа, така и в Съединените щати. Защо Тръмп е за мир? Той има 3 основания за това. За мир за сега, в момента. Самият проект Тръмп е закъсняла реакция на Запада на руския проект специална военна операция. Русия срина проекта COVID и пречупи стратегията на Запада. Спомните си, че като започна специалната военна операция, COVID някакси от само себе си изчезнаха маските, престанахме да говорим за ваксини. Въобще взето се разбра, че всичко това беше една чудовищна глобална измама. Всички противоречия между САЩ и Европа се включват в тезиса, че Вашингтон се занимава с това на цената на киевския режим. Т.е. цената на киевския режим е, американците преследват своята стратегия. Брюксел и другите европейски столици, които не притежават стратегическото планиране на американците на неговото високо ниво, наивно считат, че могат да избегнат да платят цената. Те могат да бъдат разбрани. Те ще воюват с руснаците, а не американците, които ще слезат последния момент от последния вагон. Второ основание. Ако специалната военна операция плавно прерасне в европейска война, сега то силната страна ще се окаже Русия.
Руската промишленост е на военни релси, Русия натрупа гигантски военен опит, който НАТО няма. В военен план стратегическата инициатива е в Москва. Русия продължава да издържа на колосално вътрешно напрежение. Знаете, че във вътрешно-политически план, особено и проблема с мигрантите, създава страшно много неприятности на Кремъл, но общо взето това са процеси, които Кремъл изтърва в годините. Украйна отдавна вече не е таран срещу Русия, а разклатен, укрепен район, който се движи и се свива на запад. Затова на САЩ и Европа е необходимо това да се спре. Европа е далеч от момента да разгърне своите военни сили. Изходният рубеж на бъдещата война се движи на запад. Точно това не иска Запада. Сега, ако САЩ си отидат, то Украйна ще се разпадне, а европейците ще бъдат безпомощни като изоставени малки деца. Затова САЩ виждат изход в спирането временно на войната. А Европа форсира ескалацията и играе ва-банк, като се стреми да въвлече САЩ по-дълбоко в конфликта и да воюва с техните на американците ръце. И третото основание. На Тръмп всичко това му е ненужно, но не може открито и честно да се обясни с Европа, която е в истерика в момента. Няма адекватни европейски лидери. Дуото Урсула и Кая, става дума Кая Калас, те управляват Европа. Принципът е: прави каквото ти казвам, после ще разбереш. София реагира именно на тези команди безмозъчно, без национална стратегия, жертвайки националните интереси на България. САЩ за сега не планира да се разгръщат без да има крайна необходимост, а обръщат Европа като инструмент срещу Русия. Против Китай, САЩ обръщат Япония. Всички съюзи в Азиатско-Тихоокеанския регион по времето на Байден бяха за укрепване на японския реваншизъм и под негово прикритие да се воюва за интересите на САЩ срещу Русия. Една много интересна информация, която между другото не беше споделена в нашите медии, може и аз да не съм я забелязал, разбира се. Американците се отказаха от АУКУС. Знаете, че АУКУС беше един съюз, там беше Обединеното кралство, Съединените щати и Австралия. След като американците напуснаха АУКУС, те сключиха двустранно споразумение с Австралия, т.е. те изхвърлиха британците. А когато и ако едните и другите загубят, то тогава Вашингтон, който седи зад океана, ще ги осъди в кавички и заклейми и ще се присъедини към държавите победители. Естествено ще се съгласи да влезе в триъгълника САЩ, Китай, Русия, но не по-рано от това. Какво става в този момент в Украйна? Елитът около Зеленски няма не само философско мислене, но няма и абстрактно такова, само предметно, конкретно. Западът е против Русия, подкрепя Украйна. А защо Западът се раздели на САЩ и Европа? Защо Тръмп натиска европейците за мир, а европейците крадат руските пари, с които може да се купи оръжие от САЩ? Въобще пълна каша в главите им. Обяснението е недостъпно за киевския начин на мислене. Няма разбиране, че в политиката 2 и 2 не е 4, а резултатът от 2 и 2 е колкото позволите и колкото се изтъргувал. Прост пример. Военната теория от времената на Клаузевиц и двамата Молотке силно крещи: победата не е в територията, а в разгрома на армията на противника, след което територията е твоя и така без един изстрел. Армията на Украйна се свършва. Тук е проблема, големият. Затова обкръжението на Зеленски започва да го зачистват. Зеленски е поръчал на Буданов, това е шефа на военното разузнаване на Украйна, да вземе под контрол преговорната група в Флорида. Спомните си, че Умеров беше водач на делегацията, първоначално се очакваше, че там ще бъде Буданов. И точно Буданов е получил указание да следи какво прави Умеров. Но какъв е резултатът? Буданов не се оказа във Флорида. Той отпадна от делегацията. Умеров го изведаха от контрола на Буданов. А защо? Защото той има във Флорида няколко вили и той е защипан от НАБУ, агенцията противокорупционната в Украйна, със статут на разпитан свидетел. Става дума за Умеров. Докато не е хукнал на някъде, разбира се, защото и той като минич може да реши в един момент да се спасява. Как завършиха преговорите във Флорида? Известно е. Киев се съгласи негласно той да не се откаже от НАТО публично, а НАТО да не го приеме. Хитро.
Сваля се един от ангажиментите на Зеленски и това, което обещаваше на украинците. На Букурешката среща на високо равнище на НАТО през 2008 година украинският въпрос бе отложен. През 2014 отново възникна. Така ще бъде и сега. Ще се чакат по-добри времена, което на български казано е яка милата, яка миларя. По териториите категорично няма договорка. По тази тема Зеленски не успя да се договори с американците. В Радата имаме преврат в парламента. Фракцията на Зеленски се разпадна. Рахамия, лидер на фракцията на партията Слуги на народа, това е партията на Зеленски, е главният враг вече на Андрей Ермак. Той се стреми да стане председател на Радата, за да наследи креслото по време на изборите, които са осъждани в Флорида. Да, в Флорида се осъжда провеждането на избори в Украйна. В ВСУ, в украинската армия, вече започва да се носи миризма на преврат. Украинските военни командири в Донбас са се събрали и са решили, ако получат заповед да се изтеглят, ще откажат да изпълняват. Това е отказ на доверие към Зеленски. Образно казано, Зеленски си събира вещите в свой кабинет и след време май ще го видим в Израел, най-вероятно, защото може би само там има някаква гаранция за него лично. Изскочи от сянката и генерал Залужни. Знаете, че преди Сирски, той беше командващия ВСУ. И започна да раздава интервюта. Какво твърди Залужни? Ние, украинците, разбира се, искаме пълна победа, разпад на Руската империя, но не можем и да отхвърляме вариант за дългосрочно, за години прекратяване на войната, защото именно това е прекалено разпространено в историята. Това е прекалено разпространено в историята и способ за тяхното на войните приключване. Тук усещате ли как започва да се носи този нюанс, който е в унисон с преговорите между Руската федерация и Съединените щати? Казаното от Залужни, разбира се, не е истина. Войната завършва или с разгром и капитулация на една от страните, или с изтощение и изчерпване на ресурсите и много рядко, когато неочаквано и при двете страни тотално се изчерпат ресурсите, тогава фактическата капитулация се скрива под формата на примирие, както това, например, се е случило през 1918 година. Взаимна победа е приказка за пропагандисти. Залужни е откровен и смел, защото стои в джоба на британците и озвучава това, което му е поръчано. Накратко. Както споменах и в началото на моя коментар. Русия трябва да бъде унищожена и разчленена. Това е стратегическата цел на Запада. И тук да ви припомня, две опции имаше по отношение на Русия и Европа. Първи. Европа от Лисабон до Владивосток. Това е Русия, вградена в Запада като суровинна база и абсолютна периферия. Това е времето на Борис Елцин. Това искат руските олигарси. Това иска руската пета колона. Това искат търгашите и измамниците в Руската федерация, които живеят на гърба на руския народ. И втория вариант. Европа от Атлантика до Урал. Това е формулата на генерал Шарл де Гол. Русия се разпада на две части, европейска до Урал. Тоест, в Европа влиза само европейската част на Съветския съюз, според Шарл де Гол. Той така е виждал влизането на Русия или тогава на Съветския съюз в Европа. Сега Лондон иска да се спечели време с примирието, по време на което лошият в кавички Путин да си отиде от Кремъл. Затова написа съвсем откровено ротшилдското издание The Economist. Залужни се готви да смени Зеленски, атакувайки го с темата за мира. Това се цитира широко в Украйна, но не се афишира, че мирът е само за няколко години. Колко години? Това ще се определи на междинните избори в САЩ следващата година. Ако републиканците загубят Сената, то войната се отлага до президентските избори 2028 година. Ако загубят и Палатата на представителите, подготовката за война се фиксира 2027 година. Значи, първият случай до 2028 година, ако загубят и Палатата на представителите, войната се фиксира 2027 година. Реално перспективата е 2-3 години. Как стои въпросът с ядреното оръжие?
Тези дни Германия поиска завуалирано тактическо ядрено оръжие, за да уравновеси Русия и да вкара бъдещия конфликт в конвенционално русло с разчет на европейско преимущество. Много вероятно до нова година Зеленски да си подаде оставката. Залужни ще пробута с помощта на изпълняващия длъжността спикър на Радата мирното споразумение. Ще го послушат и в Радата, и в ВСО. САЩ ще излязат от Европейския театър на военни действия, създавайки предвоенна обстановка без риск за масиран ядрен обмен с Русия, но с огромна печалба от превъоръжаването на Украйна и Европа. Ето е сделката на Тръмп. Паралелно САЩ ще получат дивиденти от нормализацията на отношенията с Москва, нещо на което Тръмп много разчита. Ето е сделката с Путин и богатствата на Руската федерация. Вътрешната криза в Украйна ще подсигури презареждане на властта в Киев с главна и неизменна цел – разрушаване на Руската империя. Нали това твърди Залужни в неговото интервю? В Европа ще бъдат създадени условия за радикализация, военна ескалация на украинския плацдарм, на който в ускорени темпове ще му върнат ролята и възможностите на таран срещу Русия. Западът ще получи голямо междучасие с възможност за почивка с опции за прегрупиране, превъоръжаване и натрупване на ресурси. Какво става в Русия? Путин посети щаба на обединената групировка войски и постави задача за създаване на буферна зона за сигурност. Спомните ли си как Уитков плашеше преди време Зеленски в Вашингтон? Какво му каза? След Купянск и Покровск руснаците ще поставят нови условия. Бързо се съгласявай. Той тогава не се съгласи, Зеленски. Моментът настъпи. Има основание да се предположи, че сега руснаците ще искат излизане на ВСУ от Донбас в едностранен порядък, без обмен на територии в Харковска, Сумска, Днепропетровска области, където ще се създаде санитарна зона. Русия ще се стреми да не допусне презареждане на бандеровска Украйна. Каква е основната дилема? Западът се стреми да съхрани Украйна в нейното антируско качество, даже и като остатък от предишната незалежна. Русия се стреми да върне Украйна в нейното нормално, неутрално и дружествено на Москва състояние, по-ясно казано да я върне в руската сфера на влияние. Само тогава може да се избегне голямата европейска война. Западът никога не е изпълнявал подписаните от него съглашения, когато сметне, че те му пречат да постигне своите цели. Цялата постсъветска история е едно непровержимо доказателство. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи.